Здравейте, казвам се Илия Солунов, аз съм агрономът на Вила Мелник. Тази година за първи път ще затревиме нашите лозя. Какво ще рече това? Презред ще бъде тази година, ще ги затревиме с тревни смески, които ние самите сме направили. Те са нашата тревна смеска от няколко компонента, които са азотофиксиращи, като бяла детелина, имаме рапица, имаме лен. Защо го правиме това нещо? Първото, както казах, това ще подпомогнем на почвата, да обогатиме с азот по естествен начин, въпреки че лозата тя също черпи азот от атмосферата. Няма да използваме други торове, които ще вкарат азот. Ще се бориме с плевелите по този начин, ще се бориме с ерозията, няма да имаме отмиване при силни дъждове. Това нещо ще ни помогне да запазиме не само лозата да бъде по-здрава и по-добра, а също така и самата природа, да я пощадиме от така наречените химични торове. Значи сега сме в лозята, може да видите, че има затревени площи и така нататък. Много хора обичат да използват думата естествено затревяване. Но за мен е от чисто професионална гледна точка като лозар, това са едни плевели, които на нас ни пречат. Това, което ви показах преди, семената, които ще бъдат засяти, са така наречените полезни култури за нас. Какво ще рече, както ви казах, те ще доставят необходимите макроелементи, азотофиксиращи и така нататък. Това са много различни видове от сорта на бяла детелина, зелена детелина, ръж, рапица и още много други, които ще помогнат на лозето заедно с компоста да тръгне, така да наречем, да бъде нахранено по естественият начин, т.е. да избегнем изкуствените торове по химичен начин. Това, което виждате, няма да бъде така, това ще бъде съвсем по-различно, защото това е най-естествено затревяване. В близко бъдеще, т.е. на пролет, след засаждането на тревните смески, ще направим нови видеа, за да видите разликата от това, което е в момента и това, което ще бъде. Т.е. каква е ползата и кои са полезните неща, ще ги видите в действителност как работят.